продължа с още 10 метра, за да имам по-голям обхват по вида. Видях няколко метра, които си заслужават, но този мъртвич не стига достатъчно далеч. Искам да имам поне още 10 метра радиус. Знам, че прекалявам. Знам, че не е разумно и рискувам, но ако се махна от гледа сега, знам, че ще го гледам и ще съжалявам.